Здравейте! Днес много ще играем с първата ми армия на пета арена, защото съм много зле и слязах. Добре. О, гуд. Не. Гуд. Well played. И пускаме джана. О. Смирено. Не е зле. 9. Прекалено елексир похарчи. Сега е моето. Тук е спрем да потема. Той не знам как ще спрем моите. Не мога как да. Лесно е спрем. Обаче го получим. Но. Така. Няма лошо. Играем той ме инвества повече живот на кулата от мене, така че е честно. Гледал съм такива в 8-ма арена, дето са 9 лева, той пък гледа какво прави тук на 5-та. Той нарочно се защо най-вероятно. И аз пускам джайнтите, ще го копираме. Така. Естествено, ще не го чу. Трябва бързо преди да се дошли берените да изгадим се. Добре, тук мисля, че окей стана. Добре, спряхме атаката и тук започваме атака. Бързо е. Молете са. Молете са. Молете, брат. О, измазвам го. Тук отчаяните не знаем. Втори великан почваме. Не се свърши. Просто трябва да се свърши. Окей, да, бе, унищожи ме, аз ще унищожа главната, ако не си забелязал. Ами, какво ми пука, бе? Айде, де! По-бързо! Yes! Good game! Добре. Още една същаря, защото това беше прекалено лесно. Има защо да се връща. Джайанта. Ето тук. Чакай да видим кога ще. Сега. Идеално. Добре. Защо е толкова с барберия? Сега ще ви кажа. За един миг няма според. Друго не знаят да правят. Само чатите. Ние за тази държава си градим чатовото изкуство. Който и да значи. Добре, да се върнем на темата, кога ще няма. И на вече първата минута. Тук знака на моби се, с което снимам. И го закривам. Ох, отидат ми. Четири. Ще издържи клипа. Действено движение. Трябва да се зарежда. Умирам, бе. Умирам. Още не съм слушал да зарежда. Не край, умирам. Сега го слушал да зарежда и много местна. Сложи го.
Вие сте чатени. Фак. Няма да се спомням стрелицата. Това да вземем. Айде. Бомбаре. Сега какво е бомбар? Бомбар. Бомбар. Бомбар, убий ги преди да са убили великана. Да, т.е. най-вероятно има метеорит. С това метеорит сега ще го използвам. Защото сега не използвам метеорит. Нагъл е. Виж колко е нагъл. Тук успея. Там унищожа и той не унищожи тази. Ще стане яко. Но може да дори да му унищожа едната. Той тази ще унищожи. Аз няма спра да се боря.